стана много зле. И фактически посолството направи много, много хубава работа да ни изкара от Ливан. Беше много бърза, много професионална цялото време, но сега се води война жестоко просто. Врага, който, нали, идва, бомбардира, от негова страна жертвите са минимални, защото те използват нови технологии. А жертвите от градско население са огромни. Имате багажа или чакат по суда?